Здравейте! Сега ще ви покажа кафето Atomy, направено от 100% чисти зърна арабика. Това е съдържанието. Кафявото е пръчици кафе. Бялото е прах от казеин. Това е натуралният протеин на млякото. Значи тук си имаме едно копченце автоматично, с което регулираме захарта, да си го нагласим по ваш вкус. Аз обичам на средна позиция. Ще си направим кафенцето и ще усетим неговия силен, интензивен аромат. В същото време мек и приятен. Така, разбъркваме го. Ето с едно разбъркване имаме 3 в 1. Кафе, мляко и захар по наш вкус. Наситен, дълбок вкус. За повече информация абонирайте се за моя канал.